Някога не дава пари, както сега да всяка банка. Но ние като се ожениха за дядо Ди, купихме това место и живеем на табаната. Обаче тук фанах един камион, тук почна да правят язовира нашия. И копаеха земя от долу. И от там горе. И аз фанах един камион, платихме, той неща човек, ама ние му дадохме 10 лева. Тук ни докара земята, направихме аз и Леля ти тухлите. Дядо ти, аз правя калта, кача му на това, той прави тули. С Леля ти носим кълъпа, 3000 тули са в тази къща. Ама нямаме пари да стегнем. Одих тук, там, нема, никой ми не дава. Викам на дядо ти, аз ще идвам при този Живков. Как ще идваш при този Живков? Ще идва, бе. Един ден хванах влак, то нямаше рето, е влак. Отидох, ама сега то де е министър Бойко, беше охрана на този Живков. Качвам се, отивам да... Тук се не влиза, не се разрешава да влезе. Ама той слиза човек отгоре, некъде сигурно отиваше. Вика, как ще спираш тази жена, бе? Тя няма да му убие. Нека влезе. Добре, ще я пусна дядото. Другарето да Живко. Лязох аз при него и му обяснявам как съм останала вдовица, как съм била баща ми, какъв кумаризъм е бил, как съм се оженила, останала с 2 деца, тули, бокуци, направили сме къща, нямам, викам, пари да стегнем. Верно вика, че не са дават заеми. Към къде искаш да вземеш заема? Рикам, към 10, като имам набор мой. Делка Думпълката беше директор на 10, като Бог да прости. Викам, към нея искам, тя ще ми уреди, ще ми даде. Добре. Ти си ври, дек работиш? Викам, аз сега работя, викам, ДЗС Бог да. Вика, добре. Щом е там, ти си в предприятие, нали? Викам, да. Отивай се, не са безпокой, аз ще се обада в банката и ти след 2 дена ще идеш да си ги вземеш. Додох си аз, ама той ми даде номера си на една карта. Додох си и един ден отивам да закуса дома. Чодех на табаната, нали, 8 спирахме, че от 5 почвахме първа смена. Директора ми се обажда от прозореца и казва, чакай, да те питам нещо. Тодор Живков ти отпуснал заем, рекох, ти отде знаеш. Ами Телка Думпълката ми се обади. Мама, знаеш ли, айде да ги разделим, да дадеш половината на Стефан Матев, половината на мен. Рекох, няма да ми пипаш парите. Кой иска пари, диде при другаря Тодор Живков. Аз ще уреда. Рекох, добре, уреди. Ама аз не отидох да ям, отидох в почтата, тя беше Спаска. Спаске, я ми набери този номер. Тя и към, кой е този номер? Като свършва, ще ти кажа. Тя ми го набра и аз се обадих. И му обяснявам какво е станало. Той вика, спокойно, отивай си на работа, спокойно. Аз сега ще го набера и ще го дава къде знам. Аз си не отидох долу да ям, отидох на работа, връщам се, Багов ма чака на прозореца. Как можа, викам, как можа да направиш това? Рекох, аз казах ли да не ми го пипаш? Ма как знаеш да му набе? Рекох, ето му номера, бе. Човече, той ми го е дал и ми каза, че ако някой ми направи беля да му се обада. Извинявай, аз много се извинявам. И така взехме парите, бабе, години наред по 10 лева всеки месец отдържаха на дялото, 2000 лева ми исках да ми отпусна, ги върнахме. Борч не сме имали и от никой не сме взели стотинка.
на кой сме могли. Аз съм дала 76 пъти кръв. Кръводарител бех. Даже с отрязана ръка.